Здравейте, колеги! Малко съм настинал, може да ви звуча странно. Така, наскоро повдигнах една тема във форума на Poker News. Ето и малко видеоматериал по отношение на това какво е Good Run. Наблюдаваме ето този играч с червено съм му маркирал иконката му. Това е първата ръка. Ето този играч. Това е първата ръка, в която той ще вземе участие. Ето виждате го с 6000 чупа е. Така. Аз ще ги пускам ръцете да се движат. Набързо няма да ги анализирам нещо. Някой ако иска да смята проценти, какъв е шанса в тази ръка да вземе. Следващата ръка, която играе е тази. Тук той губи пота. Втората ръка, която играе. Това е непосредствено, тук виждате как се движат ръцете. Три поред. Без значение, че тук е служебен all-in. Въпросът е взима ли, спечелва ли ръката или не. Така. Значи това е трета ръка, до тук е 1 от 3. Тук не играе. Тук отново играе. Така. Едно. Всъщност 3 от 4 печели. Тук не играе. Не играе, пропуска. Така, тук става 4 от 5. Следващата ръка е тази. Тук става 5 от 6. Следващата ръка е тази. Шест от 7. Тук пропуска и това е последната ръка, в която взима участие преди Адона, за да постигне 7 от 8. Тези, които от вас разбират от математика, могат да се хванат, да си направят на един калкулатор коефициентите и да умножат шансовете, но за да са наясно колко често, в смисъл каква е вероятността това да се случва. Идеята на цялото видео е, че моите наблюдения са този формат, който аз играя Triple Turbo Satellite, той е изключително изпълнен с много шоудаун. И честно казано, не разбирам защо толкова често има един определен играч, който взима толкова много потове, но истината е, че винаги има поне един. Те се редуват, той няма да ги взема до края на турнира всички ръце, в които участва, но има един период, в който е безсмъртен, след това някой друг е безсмъртен и вече в зависимост след какво прави след безсмъртния си период, всъщност аз не мога да твърдя нещо, просто показвам нещо, което според мен показвам някаква действителност, която аз не разбирам и ми е трудно да възприема за нормална. Това е.